И здравейте хора, аз съм Farstrike 93 и днес правим клип на Minecraft Modded Survival, епизод 1. Това. Така, искаме бонус честа и да видим къде ли ще ни генерейтни. Чайте малко да си наместя по-така камерата. Добре. Надявам се нищо да не се вижда отзаде. План, чакайте малко. Хоп, то се раздалечава обаче. Сега идвам, като генерейт на чънковете. Ето ни и нас. Чакаме само да ни зареди тук всичко. Добре. Къде сме, ако не е лъжа? Не. Не спичай. Дайте поне на 11 чънка да играем. Усети са кога да го отваря, хора. Проблема е, че само лагва. Мисля, че я? Не. Не. Да, и чудите се какви ли ще са ми моите модове. Единия включва оръжия, сега ще ви го покажа. Не статистиките. Това го включвам, защото имам, ще кажа сега защо го включвам и сега. Имам правото на 3 чита само. Първия ми искам да бъде един хубав такъв сет. Дай да пази доста. Я? Аз съм от Хитлер, хора! Добре. За Хитлер е подходящ заглушителя. И още едно оръжие имам правото. Искам само да видя това как действа обаче, хора. Що им е чудно. Къде се поставя? Дайте сега пак да пробваме. Хайде. What the fuck, хора. Добре. Това модел амута са... Тия ли са? Не. Добре, имаме правото на 3 пълнителя, което прави общо 12. И имаме правото на още един чит. Вече, защото боня, оръжието включва и патрони задължително. Дайте само да презаредя един пълнител тук така. Мисля да бъде някакво ръчно оръжие. Кое? Да бъде... Чудя се, хора. Това оръжие какво е? Това е по-реалистика. Добре, защо и аз се паля? Това е чудното. Мисля да бъде... Добре, имаме правото на общо по 3 вида гран. Можем да се изберем, нали, 3 вида общо, ама аз избрам 2. И искам да бъде някакво оръжие хубаво. На това каква му е оптиката. Това направо да кажем, че е калашник.
Това какво е? Сетих се кое е това оръжие. Това е револвър, доколкото гледам. Револвер, магнум, не го знам. M-File, добре. Добре, M3A1, не. Чудя се хора, какво оръжие да бъде. Клипвете ще ги правим по 10 мин. Я чайте малко, този барел за какво служи въобще. Дай да си изберем отбор. Айде, ще бъдем от тебе. Hello. Добре, нищо не ми пише на името. Хора, чудеса. Искам някакво оръжие, да е стандартно хубаво за от близък и далечен бой. Ти някакво оръжие си бе. Не мога да модифицирам явно, като гледам. Добре, чайте малко. Добре, искам някакво... Окей. Знаете ли хора? Избрал някакво на рандом. Вие ми виждате фейскама. Ето. Това. И това какво е? Добре. Където са аматата? Магазин 50. 42. Това не става ли? Не. Добре, Фал. Значи търсим нещо с фал. Както казах, имаме правото на... Малко ми е странно как презарежда. Да, искам само да кажа, че... Искам да кажа само хора, че... Нямаме правото вече на читове. Това ни е макса. Идвам когато си ги взема пак същия айтъмс. Добре, ето ни минахме се на... Опа! Забравих сета. Добре, ето минаваме се на Game Mode 0. За да може после като влезем да не сме на Creative Mode. Добре, изчакваме всичко да зареди. Презаредено. Окей. Аз хора казвам... Значи мода, както видяхте, включва оръжия, патрони, включва сетове. Включва дори ръчни оръжия, като катана и такива. Имам още един мод, където включва сетове, ако не се лъжа. И допълнително руди, допълнителни. Да. Може да си стегли Too Many Items, ама реших да не го правя, защото ще да бъде като хак. Но ще да гледам кое как се крафтва. От нищо, дайте да съберем малко лут, че да имаме в резерва. 17, 1 стак и 4, това би трябвало да ни е достатъчно.
Зомбитата вече не горят през деня. Мисля, че го бях казал, но не знам. Добре. Добре, като гледам се стъмва. О, не. Сега трябва да чакам 1000 години. Ти мога сега да играя на карта от тук, ама... Виждате колко малко пазят сетовете, ако се го махнат, това общо... Това и това правят общо две такива. Тук. Но едното прави половина. Смятайте. Общо и четирите правят... Такова. Две. Почти. Смятайте. Добре, дайте да си вземем от тук леглото. Доколкото мисля, че знам, в селата вече би трябвало да няма вилиджери, а да са войници, където да искат да ме убият. Ако не се лъжа. Да, може дори на тази версия да играете с приятели. С тия модове, но задължително и те трябва да имат фордж, иначе няма как да стане, но трябва да са с тия мод. Не само да имат фордж, трябва да имат и мод. Модът. Искам да намеря едно село да го превзема, хора. Това ми е целта в момента. Такива големи басейни ли бе? Това така много ми изкуша тук да се заселя, хора. Хем ще имам храна. Хем има и пещера, там ще ми е мината. Има ли още някакви висящи? Да. Че как да няма, бе? Че как да няма висящи във въздуха просто. Добре, сега единственият ни проблем е храната, на какво играем обаче. Изи, окей. Добре, кирка и лопата, мисля, че няма да бъдат зле. Добре, пистака тук, калашника тук. Това всъщност не е калашник, де, аз се обърквам тук малко. Добре, дайте и така ще почнем надолу. Не, всъщност тук... Нищо не сте видели? Няма етапс. Така. Сега единствения ни проблем е... Супер, кол! Кол, супер. Ще да бъде хубаво да има и айранче. Викам се, че мината продължава надолу, ама... Моя грешка беше. Не продължава надолу. Очевидно. Така. Надявам се, моля Survival да ви харесва. Виждате, не лагва. Вече. Защото всички чънкове вече са заредили. Само в началото на клиповете ще може да има лаг. Но надявам се това да не ви е проблем. Че в началото само на клипа може да има лагове. Но да, може често да умираме. Защото доколкото мисля, че ако аз умра и зомбито ми вземе пистолета или автоматичния, може да стреля. Сега хора го закъсахме. Това мога да ви кажа. Сега го закъсахме. Дай да събереме още малко каблстон. Колко хита ти остават, бе? 35 общо. 1. 2. 3. 4. Опа. Добре, хубавото е, че имаме пълнители. За сега ще ги гледаме да не ги харчиме, доколко знам, че в мините мисля, че можем да намериме още оръжия. Има дори спаун на оръжия, ама те са главно в селата само. Доколкото пише в мод описанието. Имаше на руски част
Имаше на български част, дет го пише, имаше и на английски. Така, дайте да скрафтнем първо печка. Една Stone Pickaxe, че да можем да вземем още малко Cobblestone. По-бързо този път обаче. Така, мъса за ачивмента. Ще да бъде готино да ви дава неща, като вземете ачивмент. Като, нали, вземете, да, наистина ачивмент. Да ви дава някакви items, това ще да бъде гот. Сега единственият ми проблем е храната. Искам по-бързо да става вечер, хора, ганто е, че все още не са на този мод не е направено да мога да спа през вечерта. Ох! Това беше 100 ми деца фасна в бюрото. Ето ми седи компа. Отдолу. Но за щастие компа ми отясно. Не е отляво. Защото иначе щях сега да съм му... сега да не псувам, че... Майка ми и баща ми ще дойдат накрая, тук ще ми се скара докато снимам клип. Ба това най-много го мразя, някой да ме прекъсва докато снимам. Вчера такъв един фейл стана. Баща ми не знаеше, че снимам и като влезе, всичко се прецака. Но и да, нещо се беше бъгнал и бандикам също време. Де. Снимаше само 10 минути, което трябваше пак да го регистрирам. Където пак ми излезе безплатна офертата. 27 кол. Дай да си на... Добре, няма смисъл да справим. 43 кабел, дай да стана 44 поне. Ох, не. Хубавото е, че са 1.7 и нещо, 1.7.10 Forge не ми лагва. Лоу. Добре, дай да поставим печката тук. Така да се поставим. Да се поставим, да се направим още един чест да ми стане двоен. Честа на мене. И останали акация, не. Знаете ли какво? Стоуна го слагам да се пече. Cobblestone, да искам да стане на стоун. Чайте малко, да видим дали ще ни се падне нещо от това яйце. Фак. Хора, скоро ще вземем да мрем от липса на храна. Аз мисля малко да ида на лов за животни. И главно овце и крави. Не, овцете на тази версия все още не пускат храна. Знаете ли какво? Дайте с пищака. Добре. Мисля, че ще можем сега по-нататък да си направим по-хубав сет. Първо ще започнем от бутушите явно. Знам, че не е изпечено месото, но ще изям само две, колко да мога да се прибера. Да, но понеже сега тия звуци ме издадоха къде съм. Смятам да се вървя с... Охо, това не го бях забелязал. Сега ще изникнат сигурно коментари. Ти си много сляп. Не видяш Sugar Cane докато отиваше. Тук има и бинокъл, има парашути, но аз не ги искам биноклите и парашутите. Добре, явно ще трябва да се направим още една печка. Всъщност само 8 ще ми трябва, така че... Хоп-хоп, е така луда. Дали с кои довете пускат храна? Какво? Вижте, патона потъва! Не. Сериозно? За жалост няма как да ги отпаем оръжията. Дай да се наемата, не се.
Добре. Добре сме си хора. Клиповете ще ги правя по 40-50 минути, ако даже не е 1 час. После ще ми отнеме бая време да го кача клипа, ама поне знам, че се заслужава при това качество. Не качеството, а при хубавия клип. Така че... Мисля, че ще ви харесват клиповете на Moded Survival, да ме гледате тук как мога да умирам от други играчи. Добре, знаете ли какво? Дайте ще идем на още малко лов за кравички. Ако срещнем кокошка. Бой. С лопатата. А, да! При ръчните оръжия има и лопата. Всъщност, това забравих да ви го кажа. Не мърда има! Не мърда има! Аре стига, бе! Колко се мъча така, бе. Искам някакво ръчно оръжие. Чайте малко, аз съм забрал да си взема гранати ли? Ох, хора, просто хубаво съм се представил. Много хубаво съм се представил. Забрал съм да си взема гранати, смятайте ма. Сметнете какъв съм. Забраван, значи. Леглото е ето тук така, да пестим малко повече място. Добре, дайте да лягаме. О, хора, трябва да си взема сега пак тези гранитки. За жалост пак ще трябва да читна, съжалявам много за читвете. Не бях сега те. Ето. Добре, мисля този път да бъде нещо друго. Сега ето виждате, тук има парашут, където ако падна от примерно ето толкова с голяма височина, може да се го отворя и да се падам бавно, но като го махна. Опа. Да. Селектора само не знам за какво е. О, тук мога да видя как се крафтат оръжия. Пак хубаво, хората, пак хубаво. При оръжията я. Лол, толкова много оръжия мога да избира да крафтна. Ей, нищо, поне вече, това ще ми бъде единия чит. Това, не. Това е шоп. Това звук, дето го чухте, беше от зомби. Това звук, дето наистина го чухте, беше от зомби. Музичката е така. Чухте ли го? Де си, бе, проклетник? Топ спектейтър ли? Какъв е? Не знам, хора, ама... Добре, значи чайте малко. Stealth CP Crate. Това са крейтове. Те как са крафтат, ако не е чудо? Добре. Забравихме гранейтки. Не знаете ли какво? Мисля наистина нещо на тяхно място да взема. Общо трябва и там имам право. Не. Вземаме си гранейтки по един от всеки видове. И това е. И сега като съм мина и някой зомби ще дойде от някъде.
Притеснява мисълта само хора, че има зомби. Сега ще питате защо и какво па. Не чайте малко, къде са бомбите за крафтване? Няма. Аз съм от тези, така че ще ми трябва такива оръжия. Добре. 7 айрон и 2 gunpowder. Я, бомбите къде са? Ако не е тайна. О, оптика! Добре да натиснах крафт. Оф! Леле майко. Опа, бяхме от тия. Добре, сега тия с какви са? А, не, това става за ето това оръжие, всъщност, мисля, че. Добре, бе. Къде се поставяш тогава? Амаха. И от... Я чайте малко. Вижте, гърми, ама не прави никакви поражения, това е год. Това е вид. Бягай! И това вид никакви поражения не прави на блоковете, това е супер готино. Какво? Добре, това как съм го крафнал без да искам? Oh, what the fuck is this? Okay. Best book forever. Добре, дайте, искам да видя така. Добре, ние сме от този тим. За тях... искам този пищак. Добре, очевидно, че трябва да намерим айрон, хора. Искам оптика някаква. Но айрон. Нож. Как се прави катаната? Няма ли катаната, бе? Тест как се правят? Едно айрон лут. 3 дърво. Това е крейт. Да. Това е Crazy Head Get. What? Добре. Знаете ли какво? Мисля да се направим на тъй тук. Ти! Чухте ли това звук? Това значи... Мразя зомбита да ми пищат в ушите.
Всъщност дайте ще вземем една гранитка и така. Окей, вече няма да спамваме тук зомбита. Айде, дайте ще съберем този кол. И аз хора тук половин епизод са чули да идва този звук. Така, сега ще седите там тъпи зомбита такива. Защо няма да ми дадете айран от тази тъпата пещера? Я чайте малко. Навънка да не е нощ, това ми е чудно. Да, нощ е. Хора, само и единствено заради вас ще остана тука. Само ще се издигна малко по-така на височко. Че все пак не искаме зомбаците да ни смилат от бой. Добре. Да ми влязат само да се спаунат хора. Айде! Малко този звук хора да ме поуспокои от тези зомбита. Добре. Къде пък изчезнаха тези зомбита? Ако не знаем, че имаме две горички тук до нас. Едната там, другата там. И сега тук що изхъбих и така просто батони. What the fuck? Да виждате минус 10% speed. Да го смятам 11. Проблема е, че нямат мерник тук по средата. Нали, тук така вместо да си играя да зумвам само и така да ми седя. И тук по средата да ми покажа, че имам мерник. Това ще е да бъде по-добре направен мода. Ако беше така... Да хора, пишете ми в YouTube коментар дали при вас вали сняг, защото в Шумен днеска цял ден не се е спирало да вали само един момент. Добре, трябва да пусна на нормал ли, айде. Зомбенца, хайде. Окей, хард. Ох, леле хора, тези зомбенца са калпави.
Не, даляваме преди да са усетили кога да ми идват. Лягай, ставай и готов за бой. Добре, 10 кол. Добре, чайте хора да снимам тези координати. F2. Готово. Опа. Хопа, хопа. Дайте само да посеем шугаркейна. Всъщност, знаете ли какво? Тези бомби тука. Я искам някакъв пищак, значи 5 айрон, 4 айрон. Вижте, едно вълна за такъв със заглушител. Я за него амоста, какво ми трябва? Те пък как се правят да е? Не! Искат gunpowder, бе. Това пък ракетата е още по-сложно. Това тук не били за моите. Значи, аз не мога да боравя хубаво с тия. Добре, знаете ли какво? Дайте да експлорнеме малко. Защо взе пък сега да забива, като взял да експлорвам? New chunks. Добре, дайте само да се оглеждам за снайперисти, защото по принцип има и снайперисти, където има близко село. Там има и снайперисти. Така че трябва да се оглеждам много старателно. Три патрона. Да, вижте като дропните оръжието как става и не се върти. Та според нами изкара ангелите, хора. Не. Викам си край намерих селото, как не съм видял снайперистите. Дайте малко да се погледаме така от по-хубава височина за села. Наблизо. Добре, като погледнах имаме слайм байем. То съвсем близко. Нататък продължава, значи натам няма да ходиме и аз се връщам в базата. Да. Какво създадане? Дай да клекнеме. Когато го видите, вече няма шанс. Само. Аз като ви казвам, че вече зомбитата не горят през деня, вие силно си викате: лъжец. Изтеглял си вече един мод и си мисля, че изтеглял си вече два мода и вече казва кой за какво е. Виждате ли, прав съм се. Защото знам, че се някога, ако стана, ако стана известен, което няма да бъде съвсем скоро, ще има хора да казват такива коменти. Да пишат такива коментари. Така че да се знаете. Добре, там виждам овце, ще ми трябват за пистолет с заглушител. По-нататък. Ако смятам да справя много оръжия, де. Я чай малко. Не бе, тъпите треви. Колко патрона? 8. Ти са ми на един патрон, така че...
Чухте ли го това? Се едно падам във водата аз. Бре, колко патона? 3. Абе, what the fuck? Къде има още една овца, бе? Овцо, ма, къде си? 4 овце. 3 патрона. Добре, не мърдай. Бос, motherfucker, бос. Чайте малко, че камерата ми нещо са... Опа, не на там, бе. Слушалника е там, отзади ми се слушат някои дрехи мои. Ох, днеска хора голям стот в даскалото беше, леле, добре, че бяха пуснали радиаторите. Да. Като гледаме, че сме на 41-та минута. Интересно ми е само как се крафтва бинокъл, я. Я дай да видим как се крафтва бинокъл. Да си знам. Оптики не. Ето го. Добре, бе. Това пак какво е? Да, това е когато зомбито ви инфектира, защото тук вече ви инфектира също. Я бандежите, те как се правят много луд. Да си направим малко бандежи. Така. И как се правиш добре. Значи ще гледаме да си направим бинокъл. Главно. Я. Абак по-нататък може такива огради и такива неща. Добре. Хора, мисля да събера малко повече лут и да се върна когато го събера. Ще направя общо 2 каменни брадви. Въпреки че нямаше смисъл, но аре, дайте 4 ще направим. Всъщност 2 каменки и 2 кирки. Значи тук така. И идвам когато събера много материали, защото ще се правя голям холм, не малък. И да, идвам след като събера материалите и в епизод ще ги строим. Ако не се получи този епизод, хора, съжалявам, ще го направим в следващия епизод на Modded Survival. И идвам след секунда. И хора, тук ще разбрах още едно нещо. Можем да се самоубием. Тук ще легнах да спа. Искате ли да се самоубия? Знаете ли какво? Айде. What? Скарахме късмет, хора. И фаер. Когато кажа, че мога да се самоубия, един момент. Та... Ето ни. Ей. Познайте кой пак влезе в стаята, докато снимам. Да, точно така, баща ни. Добре, хора, някакъв бък бяхме направили. Как го направихме обаче? Shift плюс Q? Не. Не. Не Q. Я чайте малко. Controls. Drop item speak block. Бутон 3. Sprint shift. Така. Искам да видя настройките на модовете. Mod options. Mod options. Добре, явно няма такива. С пиле, бе! Значи ето как се поставя това. Лягаме. Хващаме го и може да стрелям само ето така. До ограничение. Я. Ареди. Добре. Окей.
Това го поставихме сега пак. Не беше кил. Искам да го поставя някъде да съм готов. F, G, Z. А, не. Не! Добре. Тук съм, пак влязох в стаята. Бъде как беше? Не бе, не револт. Ю и... С И, а не. С Пи. С П. Я чайте малко как се прави на портативката. 40 айрон! Ай, стига бе! Малкото за нея. Че малко искаха? Такива. Фуегате скъпто хора! Те се чуят ли са, бе? Еми за айрана? Леле мале. Хора, ще се побъркам, че сме го казал. Така. Идвам, когато горе-долу съм в началото на базата да строя, защото тогава според мен ще бъде най-точно, така че идвам след момент. Хора, направих най-готиния бък на света. Значи, стреляме един патрон от това, стана на земята, и без да искам натискам пак П и поставя още едно. Нищо, то полезно ще ни трябва този бък. В много случаи ще ни трябва. Хора. Добре. Едва когато съм горе-долу готов. Така че идвам след секунда. Така хора, за жалост до тук трябва да спирам този клип, понеже нещо Майнкрафта звука му се предсака. Стартирах го 2-3 пъти. Но и вижте! Компютърът ми е по-силен. 44. Вау! Представете само около 100 и нещо. 100 вдигаше. Никой не знае. Ама никой. Какво е станало? Така. За съжаление, наистина тук трябва да приключвам Майнкрафта, нещо му се бъгна. Дайте ще проверим само още един път, ще го пробваме. Да видим дали ще се оправи. Ето на Forge. На Forge версия сме. На точка 7.10. Да, сега се вдигна на 90, на 98. Да, но няма да забива сега чак толкова. Ще видите, щом не е на 100%. Добре, оправи се. Това е хубаво. Докато снимам, значи се оправя. Вижте. Аз значи съм сметлия тук. Това преди го нямаше. Не. Викам си какво става тук с уредията, що не генерейтват. Иди. Така хора, идвам когато вече напълно я довърша, защото очевидно ми изискват твърде много материали. А пък ако не мога или пък не ми се занимава сега да я довършвам, ще я довършим в някой друг епизод, обещавам ви.
Но да, съжалявам, че тук трябва да свършва този епизод, но просто... Не, всъщност утрям паузата, докато не направя къщичката. Опа, това с какви патрони? Колко патрона? 20. Пи, пи. Айде, е така са прави хора. Не, пак да отиде в океана. Добре хора, идвам когато направя къщичка. И ето ни хора, един момент, че тук са напълен мрак. Така, ето ни хора. Готови сме с нашата хубава базичка и так му става вечер. Супер. Та да, виждате отвътре колко минигъна имаме. Машингъни. Колко оръжия имаме вътре. И тук горе съм поставил на всеки две такива по две оръжия. Тук. А около там идват. Тук ми свършат патроните и нямам амота повече. Слизам просто долу и айде. И така. А пак доколкото и, като натиснете скрол бутона. Това е за самозащита. Добре, дайте да си лягаме. Та да, базата е малка, но е уютна. Не, тук не е подходящо място за тебе. Не, тук. Дайте тук някъде, където няма да им се пречкат. Отдолу можем да си направим, не знам, база, нещо, склад за оръжия. Понеже вижте колко много амота имам. Аз просто ги поставям и тъй. Хващам ги, поставям едно тука. После хващам него, поставям едно тука. Взимам ги. И правя ето така. Хоп. Дропваме мамотата. И после дропваме самите оръжия. Понеже вече няма да ми трябват и ги дропваме тук. И така. И да. И после им вземам само мамотата и си знам, че си има мамота. Проблема е само с пищака. По-нататък хора ще правим от американските оръжия машингън. Броулинг М19-19А4, където амотата му сами видяхте тук. Чайте малко, това е единствените ли такива са, да. Ни трябват ето такива. Ама не колко и да е, а 250. Разбира се. Но първо мисля да се направим такава базока. Окей, ама амотата ти какви са, ако не е лъжа. Да, наистина, ако не е лъжа, амотата какви са. Добре. Добре, това хора трябва да се вземем да се го направим. И ей това можем да се го направим скоро време, ама парашута 4 вълна и 2 такива. Един рак. Този един рак мисля, че се правише бандейдж. Не, с 2 рага. Фак. Нищо. Само ми е чудно я. Айде да скочим от високо да видиме. Дали бандежите действат. Ох, не дей да насичаш.
Не. What? Добре. Бандейдж. Изведнъж се хилнах. Да! Малко бавно става, ама... Действат се бандежите, трябва да ни доста. Това от... Къде са те самото? Няма значение, нали? Тук имам, да. Дай да ги оставим при другите. Я почайте малко. Не. Теб и ти изхвърчваш. Значи имаме общо 3 пакета, където изхвърчват самото. Събираме само 20. Това е много готин бък, хора. Но е малко по-така читърско. Моя страна този бък да го правя. Знаете ли какво? Дайте. Ти пък искаш по 8 ли бе? Би трябва да имам още малко тук. Нищо. Дайте си направим чест специално само за амота. Тук е един крейт. Амотата тук. Бомбите тук. Не. Тук ще бъде за приставки и такива. За добавки. Исках да кажа. Ти ще бъдеш за гранейтките. За жалост имаме много малко гранейтки, хора. Да, от време на време се случват такива бъгове, но се оправят. Да, надявам се днескашния епизод да ви е харесал. Ако не сте превъртвали нито една част, знаете как, нито една секунда, знаете как ще стане бъгът, как става. Тук горе мисля да са ни главно запасите за храна. Ето тук е така храната, тук не сетове, а медицинки, да, медицинки. Да, аз бях Farstrike, надявам се днеска да ви е харесало и до скоро. Това беше специално за вас.